Нищо няма да казвам. Слаб, брат. Супер слаб символ. Десятка вале, десятка вале. Такова искам. Не, не, надолу. Каляските са хубави, знаете. Аз си ги харесвам, ама не. Трябва... А, добре, чакайте, почваме с тройка. Стой. Чакай, чакай. Ама нещо на този залог ни трябваше нещо супер слабо. Ей, бати, първата врътка тя върна. Първата врътка върна. Айде, още на тройка и сме супер доволни, даже сме с горница. Айде, добре, супер си. Супер си. Езва говорим. Хора, въртя 7 часа тази сесия. Не я записвам, между другото. 7 часа я въртя. Разбирате ли какво говорим? 7 часа. И съм 200-300, 200-300, 200-300. Е, това в продължение на 7 часа. Кам ви, разката ми се играта. Разката ми се играта днеска. Ау, браво! Браво, бе! Браво, браво, браво! И накрая викам, бе, ай, тука една-две врътки на 20, една-две на 10, и каквото стане, и на 20 го даде от втората. Добре, октомври го почваме перфектен. Просто го почваме, по-перфектен не може и да стане. Закръглям и айде! Хора, ако искате да се абонирате за канала, може да го направите след като цъкнете върху кръгчето, кое ще се появи след 3, 2, 1. А отясно може да гледате останалите ми клипове. На всички желая късмет и успех!